Добре дошли в новия епизод на Product Guide. Аз съм Стоян. Днес мой гост е Килата. Здравейте на всички, аз съм 100 кила. В Product Guide общо взето ще ви разясним всичко, що е ново около нас. В света на дрехите, разбираш се. Скейтовете и кецовете. Тук сме за да кажем здравей на новата ни серия и колаборация заедно с Блокшоп. Тя включва един тишърт и една високо качествена шапка, на която по-малко ще я хваля и ще оставя 100 човека от вас да разберат за какво говоря, защото отново това е една лимитирана серия в 100 бройки. Жалата с монетата в устата общо взето китайски символ за благоденствие. Точно така и просперитет, благоденствие и просперитет, кеш и feeling good, а пък отзаде сме направили нашите цели. Жажда за живот, иска злато да допия, синия буркан пак ме кара да отпия. Кога ще бъде пусната серията в продажба, знаеш ли? Мисля, че вече нелегално се продава В интернет. в интернет, както и на сайта на блог sf.com можете да го намерите и тук в магазина ни на Соловска 41. Скоро съвсем случайно попаднах на снимачната площадка на новото ти видео "Чужди грехове". Случайно, аз колкото помня, нали, ти се обадих да този риш и да, там беше. Чужди грехове са супер щупен. Това е Оги, сам много искам да му знам и двете имена, за да може да звучи по-тежко представянето на клипа, но все пак Оги от Супер Щупен. Направихме новото видео на Чужди грехове, което се води петия клип от албума Златен, който излезе през миналата година. Като сега в момента благодаря на всички вас, които ви виждам из цяла България по клубовете и на нашите партита с нашите продукти. Благодаря и за подкрепата и сапорта от Килата и Блокшоп Boys Baby. Знаете за какво става въпрос. След като разгледаме новите ти неща, ще обърнем внимание на една марка, която току-що вкарахме в България. Става въпрос за Сър. Малко повече инфо, малко по-късно останете с нас. Product Guide. Килата Baby. Продължаваме с Product Guide. Това до мен е Скримо. Сега ще ви обясним малко повече за бранда, който споменах, че наскоро вкарахме в България. Става въпрос за Сър. Марката е основана през 1989 година и първоначално тръгва като проект за шъртове. Основана е от украинският художник Руслан Караблин. Може би малцина от вас ще забележат играта на думи, която има в продуктите наложена, която е бранда се казва Сър, но пък прочетено наобратно са първите 4 букви от името му. Руслан Караблин е роден в Одеса, Украйна и като малък се измества да живее в Бруклин, Ню Йорк. Оттам черпи своите идеи за дизайните на тениските, на шапките и на продуктите на Сър. Един от най-популярните продукти на Сър са шапките към Fuck Down, които всеки от нас е забелязвал на главите на хип-хоп изпълнители като A$AP Rocky и цялото A$AP Crew. И може би те са те, които популяризираха най-много бранда. Караблин взаимства от брандове като Стъси и други. Доста успешно се налага и присъства в духа на нюйоркската хип-хоп сцена и култура. Complex Magazine ги слагат на 8-о място в класацията по най-добре и най-успешно наложили се и продаващи се брандове в стритуер културата. При нас може да намерите наистина истински и оригинални продукти на марката Сър. В момента предлагаме 2 лимитирани тениски и 2 дизайна шапки, които може да намерите в магазин Блок на улица Солунска 41, град София.